Hayatta pabut arkana durmadıkta. Kırmışsınız herhalde. Ya ben korktu alıp durup üstüne geçti. Tabi bırakın da dayanımı. Тези втори мерки са в повод за убийството на 32 годишен мъж. По първоначална информация, това е Илиян Илиев, който собствено няколко мъже признува, че негов приятел е станал баща. Звукът от фойерверките обаче не се харесва на млад мъж от съседния вход. Той излиза от входа. И тя му каза, че не продуваме раждането на детето. Вместо поздравление за щастливото събитие, съседът